Здравейте! Не сме се виждали с такива дълги видеа от известно време, но случва се понякога. Аз сега искам да разгледам всъщност периода от долу-горе средата на декември до сега. Какво се случи, как едно след друго нещата се навързваха и как едното повлияеше на другото. Докато стигнем до текущата ситуация, която сме в момента, S&P почти 7% и нещо над върха, който беше в началото на годината. Значи декември 2025 S&P завърши с 16,3% мисля, че за цялата година възход, което е третата поредна година с двуцифрен ръст. Нещо, което не се е случвало от периода 95-99 година, малко преди .com бума. Бумен бъст, нали? But anyway. Имаше очаквания за доста продължаващо нарастване, съответно пазар изглеждаше малко или много самодоволен. Което обикновено като го има, следва е това, което в момента се случва. Сега причините винаги са различни. Аз общо взето следвам принципа на Ливърмор, който е казал просто, че не винаги трябва да знаеш точно защо кое се случва, просто трябва да следваш пазара и това е. Както имаше и едни други мисли на други такива по-мъдри хора от мене, които бяха казали, зависи от кой край искаш да стоиш на дървото, или да береш плодовете, или да гледаш къде са му корените и какви са му причините за плодовете. Както и да е. Това, което беше интересно в началото на годината и което се наблюдаваше, беше доста голямата концентрация на компании, които всъщност движат индекса. Значи Microsoft и Nvidia заедно вземаха около 14% от пазарната капитализация на индекса и се очакваше да допринесат с около 30% от прогнозираната доходност за 2026. Това е само по себе си притеснителен сигнал, тъй като все пак индекса се ползва за диверсификация, като има 2, 3 или 10 компании, които всъщност говорят, малко трудно се говори за диверсификация. Единият друг тревожен сигнал, който дойде, беше от Япония. В средата на декември банката вдигна основната си лихва до 0,75%, което е най-високото ниво от последните 30 години и определено заяви, че политиката на ниски лихви в Япония е смятана за приключена, което доведе до всъщност резкия спад в средата на януари от около 2% на S&P. И това нещо се възстанови обаче тогава, поради слуховете, които се пуснаха, че Японската централна банка ще има интервенция на пазара. Нали, пазара просто го подмина леко, се оттърси от себе си от това събитие. Това обаче просто беше един по-скоро тревожен сигнал, нали, не е някакво голямо спадане и така нататък. Ситуацията всъщност почна да се променя по-сериозно през февруари. Тогава по-големия шок беше слабите сигнали от пазара на труда в щатите. Job openings за декември паднаха с до 6,5 милиона, което е най-ниското ниво от 2020 до 2021 насам. Съответно имаше едно нещо, което се наблюдаваше, ротация на секторите. В смисъл, парите тръгнаха да се прехвърлят от Tech компании и AI ориентирани най-вече към по-сейфти сектори, като Energy, Utilities, Consumer Staples, etc. И другото нещо интересно, което всъщност подклари огъня, така да се каже, под Tech компаниите, беше, че Anthropic и OpenAI пуснаха агентски функционалности на своя софтуер. Съответно, това показва, че агенти или компютърни програми, с други думи, могат да вършат работа на доста от програмистите, което удари софтуерните компании. Microsoft не случайно се намира на около 27% надолу от върха си от октомври, примерно. Тия две неща, пазар на труда и агентските функционалности, съответно сектор ротацията, бяха двете основни събития на февруари. Другото, което се случи на края на февруари, което още усещаме ефекта и даже е възможно тепърва да продължи да се усеща още по-силно. Това е войната в Ирак, която започна на 28 февруари и тая дата най-вероятно ще остане така запомнена в историята. Първоначално пазара реагира, но не чак толкова уплашено. В смисъл, той реагира бързо, спадна, след това се възстанови
малкичко, защото петрола реално върна, нали, доста началото след войната беше скокнал съответно над $100, което беше абсолютно нормално, имайки предвид къде се случва войната. След това върна и се чуха, нали, реплики, че войната ще бъде кратка. Тогава аз имам един шорт, който, ако искате, мога да видите, в който всъщност обяснявам, че имаше една интересна зависимост. Значи, обикновено петрола и долара се движат в обратна корелация. Тогава беше абсолютно не така. В смисъл беше си права корелацията. Долара расте и петрола расте. Това всъщност растение на долара може да се обясни с ситуацията, в която ФЕД се поставя. То даже не самия ФЕД, а света го поставя и обстоятелствата го поставят в това положение. Ще се върна на ФЕД след малко. Искам да приключа по-скоро с геополитическите неща. Това, което всъщност нагнети напрежението и беше повода по-сериозния за този спад, който наблюдаваме в момента, е ефекта на Хормузския проток. Това е един, така да се каже, теориск, който се реализира. Оказва се, че през него преминават около 1/5 от втечнения газ по света. Отделно, нали, петрола преминава през него и съответно дневният трафик в момента се е свел до към 1-2 танкера, примерно от около 140 на ден. Взето положението е, че има силна волатилност и почти всяко изказване на някого, политик, военен и така нататък, свързан с областта, влияе на пазара. То ефектите му вече се виждат почти навсякъде от сорта на повишените цени на петрола буквално, но това може да се отрази в дългосрочен план. Първо, че доколкото разбрах, се е отразило на цени на торове и на други работи, защото там е била доста бърза реакцията. Има два ефекта, които не са особено добри за компаниите. Защото от една страна то свива потреблението, понеже в потребителите оставят реално по-малко пари за използване, така да се каже, поради високите цени, които те трябва да плащат за енергия и петролни продукти, да речем, за придвижване. Това съответно удря търсенето, т.е. demand сайта на компаниите. От друга страна, тия повишени разходи пък удрят supply сайда, т.е. удрят разходите на компаниите, те се повишават и самите компании също са в едни клещица. Те трябва да прехвърлят тази тежест от разходите върху потребителите, което съответно ще натваря потребителите и е възможно да доведе до спад на потреблението. Това е част от перфектната буря, така да се каже, в която ФЕД в момента се намира. Това е, за което исках да говоря преди малко. Значи, на тях ситуацията в момента им е доста трудна. Скоро имаха среща, в която съответно оставиха лихвата непроменена, както си очакваше. Нормално е това. По-интересна беше пресконференцията на ФЕД. Думата, която се споменаваше доста често, беше стагфлация. Той обясни, че това е термин от 70-те години на миналия век, в който всъщност безработицата е била двуцифрено число и инфлацията е била доста висока. В момента имало просто напрежение между целите, което те се опитват да управляват. Това напрежение между целите е нещо, което бях споменал точно в това шортче, което ви казах преди малко. И това е, което очевидно, в смисъл, от една страна има повишена опасност от инфлация поради енергията, която е основен компонент на разходите на компании и така нататък, и на държавата всъщност. От друга страна имаме намаляващ и показващ слабост пазар на труда. Ако към това се добави намалящо потребление, просто ФЕД, ситуацията му е изключително така трудна. Понеже от една страна, за да стимулира пазара на труда и потреблението, той трябва да свали лихвата. Ако свали лихвата, той ще вдигне инфлацията. Това се отразява и на долара. Той показва в началото точно това. В смисъл, той очакваше един момент повишена лихвена политика от ФЕД, поради точно за да може да се смъкне инфлацията от петрола. В момента долара малко обърна ситуацията и тръгна леко да пада отново, но има шанс да се окаже всъщност, че като цяло посоката му е нагоре в близките примерно година. Имайки предвид и графично дори как изглежда долар индекса или пък долар евро пазара, как се движи. Като част от причините за това нещо са
flight to safety, както винаги до сега обикновено, нали, когато има такива геополитически конфликти, долара е такава валута на защита. Има едно друго нещо в ФЕД, което той Павел също му обърна внимание, и това е политическия натиск върху ФЕД. Пазарите точно не се притесняват от това нещо, но следят политическата независимост на ФЕД и това за тях е от значение, защото това всъщност е един от основните фактори, който е държал стабилността на пазара и на това да бъде независим от хрумките на който и да е политик. Пауъл, това му беше последното заседание като председател. В май месец му изтича мандата. Вече новия човек ще трябва да се занимава с тези неща. За сега моето очакване е, че ФЕД ще продължи да си бъде независим, ще продължи да си следва неговата политика, която е реално баланс между стабилна инфлация в рамките на до 2% и оптимален пазар на труда. Президента им иска ниски лихви, те обаче не стават само с искане, освен това като правиш войни, които дигат инфлацията очевидно, трудно ще се свалят лихвите. Проблема обаче, наистина, който го споменавам няколко пъти, е, че всъщност юни месец има рефинансиране на дълга на щатите, който е така прилично количество и ако това се случи при по-високи лихви, съответно ще задължни доста по-сериозно страната за бъдеще, отколкото ако би се случило при по-ниски лихви. А ако ситуацията с войната продължи, има опасност лихвите наистина се наложи да се вдигат. Тук в случая малко се намесва Япония, ама ще я спомена след малко. Ако се опитам да навържа всичко, което казах до сега, от вчера ситуацията е, че S&P е почти на 6500. Това, което се случваше през януари месец, това е ротацията на капитал от различните сектори, може да се приеме, че е като здравословно поемане на въздух от пазара. Войната обаче промени нещата и доста по-силно предизвика вълнички в пазара и в настроенията на участниците. Вижда се как имаме изключително силно движение на капитал от едни сектори в други сектори. Това, което не се обсъжда достатъчно обаче, според мен е това, че Bosch, Японската централна банка, всъщност е заявила политика на повишение на лихвите. Ако тя продължи в тази посока, а в същото време лихвите в щатите останат едни и същи, както те така са в момента и клещите, в които се намира ФЕД, не предполагат особено движение. Спреда между японските и американските лихви всъщност спада. Това прави изключително непривлекателна carry trade търговията. Съответно, участниците, които я използват, просто нямат особен стимул да инвестират пари в американския пазар при спадащ спред, особено в ситуация, в която има шанс да има все по-голяма несигурност и да последват допълнителни спадове. Като те не инвестират само в акции, те инвестират и в облигации. Това е, което би могло да засегне доста по-сериозно нещата. Малко по-дълго става видеото, като гледам, ама няма как. Нещата са доста, които се случиха. А сега, от тук нататък, аз това, което виждам и което казах в началото на март, базов сценарий, в който до 2 до 4 седмици, примерно, конфликта приключва, Хормузския проток се отваря и всичко се възстановява. Това е възможно да предизвика съответно рали на пазара, поради релив, облегчение и така нататък. Нормално. Energy ще коригира надолу, а пък ФЕД ще получи пространство да може по-спокойно да си реже лихвата, когато има нужда. Другия вариант обаче е разширен конфликт и ако протока остане затворен с месеци, това ще се отрази и влизаме в сериозна стагфлационна динамика. ФЕД е парализиран. Там нататък петрола при над 130 примерно се отразява изключително сериозно върху потребителите и върху маржовете на компаниите, както обясних по-рано в видеото. И такъв сценарий е силно негативен за S&P и въобще за финансовите пазари. Сега ще се изчистят в един момент нещата, но е възможно да се стигне до по-сериозни изпадове също.
Технически в момента то си цели нивото от 23 и нещо там спада последния път. Реално стигна си го вчера почти. Ако трябва, нали, да го гледаме от тази гледна точка, следващото ниво е някъде предния връх, който беше към 6,100, примерно, нещо такова. Знам, че това са драстични цифри на фона на това, което е било, но в този случай просто или някакъв хедж, или просто out of the market, нали? Въпреки че то е невъзможно доста често, особено за инвеститори, които са решили и са свикнали да бъдат вътре в пазара винаги. Но това са детайлчета. Интересно ми би било, ако споделите какви са ви очакванията за конфликта, защото според мен това е най-важният въпрос в момента. Коментарите са отворени. Ако ви е харесало видеото, споделяйте с приятели, с които му така го интересува. Enjoy! Успех също така!